Познат ли ви е този звук? А този? Това е звукът на краят. Здравейте! Казвам се Георги. Като всеки млад човек и аз имам своите мечти. Да играя в футбол като Меси, да карам хубава кола, да имам страхотно гадже. До тук бях с мечтите. Няколко промила алкохол и една ужасна катастрофа ме направиха инвалид за цял живот. На всеки час някъде един пиян шофьор прави някого годен за това място за паркиране. Последните години се наблюдава намаляване на пътно-транспортните произшествия и последствията, включително жертвите и ранените от пътно-транспортните произшествия. И това е в резултат на по-широкото действие на медиите, неправителствените организации, по-голямия ангажимент на конкретните хора. Така че от тази гледна точка има определено въздействие, но всяка една катастрофа, анализа на всяка една катастрофа показва, че тя е могло да не се случи. И резултатите, които се получават, те са в резултати от контролната дейност на контролните органи. Ние знаем, че в рамките на една година около 20 000 констатации има за движение след употреба на алкохол, но тези 20 000 е един малък процент от реално движещите се. Шофьорът, 23-годишният Данаил Георгиев, е получил книжка само преди 3 месеца. Не е ясно защо във великденската нощ е настъпил прекалено силно педала на гъста. Сигурно е обаче, че е употребил алкохол. Пробата му показа 1,3 промила. Този шофьор е бил избран като най-трезв от компанията, въпреки че пробата му е показала над 1 промил алкохол. А в същото време колата, която е шофирал, не е била негова, тя му е дадена от негов братовчет, който... Но в новините изглежда някак далечно, нали? Все едно не се отнася до нас. Все едно на нас никога не може да ни се случи. За съжаление, човек се променя истински едва след личния си сблъсък с болката. Казвам се Катя Николова Нацева от София. Майка съм на Михаела Нацева, която преди 7 години, месец юли, катастрофира с мотоциклет с приятеля си в село Герман, тук близо до София. Тя беше студентка и с приятеля и... бяха тръгнали на разходка един хубав летен ден, при вечер към 6 часа. Единият добросъвестен шофьор не спазва предимство и ги удара. Случи се миналата година. Бях поканен на един купон в едно заведение. Майка ми беше категорично против това да отида с колата. Дори ми даваше и пари за такси. Аз обаче държах на своето и исках задължително да отида с колата. Имаше едно момиче, което трябваше да впечатля и... аз ги убеждавах 100 пъти, че няма да пия, дори и грам. И накрая баща ми повярва, довери ми се и ми разреши да взема колата. Няма безопасна концентрация. Хората са различни. Всяка концентрация на алкохол оказва въздействие върху поведението на човек. И 0,5 е една граница, която съществува в по-голямата част в Европа, но в момента върви една акция за нулева толерантност за употребата на алкохол. И на първо място това се насочва към младите водачи, водачите, които управляват моторни превозни средства за превоз на пътници и товари. На 0,5 въздейства различно на различните хора. Когато пристигнах, партито вече беше в разгара си. Имаше от всичко по-много. Аз обаче бях решил да спазя обещанието си и да пия най-много една малка бира. Ай така, за на здраве. А на здравици имаше много. Аз бях единствен, може би, който не пиеше твърд алкохол. Естествено, приятелите започнаха да ме възикат. За тях няколко чашки не са проблем.
После ще карат бавно, полицаите няма да ги хванат и всичко ще е наред, защото нали, това е най-важното. Полицаите да не ни хванат. Когато си тръгнахме, аз бях единственият трезвен, който се качи в колата си. Просто приема света като една видеоигра се едно, че нещо такова и това до голяма степен води до такива най-вече катастрофи сред младите хора. Това най- нали, причинителите на тези катастрофи са най-вече младите хора според мен, защото те все още не са така, нямат толкова опит в шофирането и най-вече заради безразсъдни постъпки и мъжество стигат до много големи и тежки инциденти. Няма такива хора, които не се отнася всеки момент, когато си на пътя, си подложен на риск. Дали от теб или от който е друг на пътя. Нали, няма... Всеки трябва да е по-внимателен. Защо трябва да пострада някой невиден заради мене? Аз хубаво, ако пострадам, окей, ама мога да пострада някой невиден. Няма смисъл. Съвестта на хората, не знам, самите хората. Българите общо трябва да се променят, защото в България нещата повече стоят така. В България стават най-много катастрофи и така нататък. Гърция, Турция, Германия, където и да отидете, там е жестоко, но там тези тук бабаятуеци, които се предават, никой не прави там нарушения. Казано честно, въпреки базиците бях доволен, че не пих. В този момент не предполагах какво ще да ми се случи след няколко минути. Без предупреждение, без клаксони, без свистене на спирачки, без нищо, просто нещо върхлетя върху мен и върху целият ми живот. И изведнъж аз бях поредната кошмарна новина в сутрешната емисия. Неправоспособният водач на Мерцедеса никога не е имал книжка, карала с много висока скорост при навлизане в кръстовището и освен това е употребила алкохол, съобщиха от полицията. Кръвната проба е показала наличие на 1,18 промила алкохол в организма му. Той е задържан, а по случая образуваното знание. Да, аз не бях пил. Да, аз не бях направил нищо лошо. Въпреки това, тогава аз умирах. Истинският кошмар започна, когато се събудих в болницата. Бях целият потрошен, а баща ми плачеше до един прозорец. 7 месеца аз лежах в онова легло в неописуеми болки. Но истинската болка дойде, когато лекарят ми съобщиха новината. Аз никога нямаше да мога да ходя. Никога нямаше да мога да ритам с приятелите си. Та дори един малко по-голям тротуар ще да бъде препятствие за мен. Аз познах момчето, което ме блъсна. Казва се Стоян. Той едва ли е предполагал, че когато се качи пиян в колата, това ще се случи. Не го е искал, със сигурност. Но факт е едно, че неговите няколко чашки просто преобърнаха живота ми. Животът, впрочем, се дава на човек само веднъж. Да не говорим пък в България. Лошото е, когато и този един единствен път не струва, понеже някой си е решил, че е по-голям от правилата. Затова, докато си казваш на здраве, помисли дали да не оставиш колата. Защото по всички пътища на този свят, животът е с предимство.